Забранено за ръца, слаби нерви и сърца. Окей, приятели, здравейте, аз съм Wolfman. Окей, хора, здравейте, аз съм Wolfman. И днес, както виждате, продължаваме с Fear 2 Project Origin. Днес, естествено, смятам да разкажем отново играта на Алма. Да, естествено, от нищо не ни е страх. Днес ще се събъркаме и смятам, че ще ви е много интересно как говоря с супер тихия глас. Чакайте малко така. Дългата ми коса. Ох. Надявам се видеото да ви хареса. Благодаря, че гледахте. Естествено, аз бях Wolfman и благодаря страшно, че гледахте. Естествено, участвате в следващото ми видео, където ще играем на Sonic Heroes. Там ще играем естествено с черния тим. Там пък видеото ще направя без звук, тъй като нещо не ми се говори, не съм в настроение. Смятам скоро време да спирам да снимам, тъй като нещо не съм в настроение. И да, хора, чао. Здравейте на всички, аз съм много Тенкс. Здравейте на всички, аз съм много Тенкс. Днес ще се забъркаме тежко с поредната хорова игричка, която вече сме започнали, поредичката Амигдала, естествено. Много яка игричка, много зарипера. С малко смятам да превключа пък и да направя още няколко клипчета необработени с например на Sophie's Curse, естествено, тъй като там Софи Маринова ще ни разкаже играта много лесно. Схваща ми идеята и да. Аз съм много Тенкс. Естествено, аз бях много Тенкс. И там беше Адриана, която естествено ми правеше компания и благодаря, че гледахте. Сега ще съм благодаря за всичко, което правите, естествено. Ще правя, както казах с малко, още няколко клипчета. Благодаря, че гледахте, естествено. Аз съм много Тенкс и чао. Всички, които ме гледате, здравейте, табелки. Аз съм Знака и... Здравейте всички, които ме гледате, здравейте, табелки. Аз съм Знака и... Днес се връщаме в Майнкрафт. Естествено, както всеки ден. Днес ще играем с Харито. Ще се пускаме няколко. Тук ще покажам колко съм добър на паркур маповете. И естествено всичко много яко, да. Много безсмислено видео беше, знам. И да. Сега тук да приключа и... Благодаря, че гледахте. Аз бях Знака, а вие бяхте моите табелки. И... Довиждане. How's it going, bro? How's it going, bros? My name is Peter, and welcome to Today, I will show you how to make up like a fabulous girl, which I am like every time. You know me. I'm fabulous. What are you doing there? Don't move. Don't tell Marzetto. Anyway, guys, thank you for watching, and as always, stay awesome, bros. Everybody, my name is Markiplier and welcome. Hello everybody, my name is Markiplier. Welcome to Five Nights at Freddy's. Today we're gonna play the 101 night. It's right now. It's 2 AM and my story about my life. Baby, you know, it was so hard when I was a kid. There was nothing to eat. I'm sorry. Yeah, I hope you like this episode and leave a like if you enjoy. So yeah, I was Markiplier and yeah, thanks for watching. Bye bye! Top of the morning to you, ladies. My name is Jacksepticeye and welcome back. Top of the morning to you, ladies. My name is Jacksepticeye, and welcome to Happy Wheels. Guys, if you like the video, punch that like button in the face like a boss, and my best around. But thank you guys so much for watching, and I'll see you dudes
Здравей, хора. Отново. Да, знам. По принцип не правя такива видеа. Но просто... По принцип не правя такива видеа. Но просто последните дни нещо ми хрумна да направя такива странни видеа, които може би ще са забавни. Може би, предполагам, надявам се. И да, извинявам се на тези, които са го помислили за нещо така по... обидно, може би, за ютубърите, защото може би са фенове или нещо такова. Извинявам се и на ютубърите, едва ли реално ще видят това видео, но ако все пак нещо може би стане, извинявам се предварително. Не е с цел обида или нещо, просто с цел шега, да забавлява, просто ми хрумна. Също така много от вас, които гледат, може би, пик-пук, не знам как казва. Не го гледам по принцип аз, но съм се абонирал за него и видях негово старо видео, в което той прави имитации на други ютубери. И ми стана забавно и реших, аз мога да направя нещо такова, не копирам никого, нали? Един човек не се брои. Ено. Отново казвам, извинявам се, надявам се видеото да ви е харесало, благодаря, че го гледахте и не успях да изимитирам абсолютно всеки перфектно. Опитах се колкото можах. Да. И да, благодаря, че гледахте. И за сега, чао, дед, вълкче. Относно кога ще има нормално видео? Утре, предполагам. Здравейте на всички! Аз съм много Тенкс! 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 И днес ще забъркаме тачко с поредния епизод на новата Михайлова игричка. Залка. Коя игра? Good morning to you, ladies! Не. Това е турба. Нервалата турба е. Добре. But thank you guys so much for watching! Не объркай го. Забрай кой ще да кажа. Guys so much for watching! Не, чак се. Guys, but thank you guys so much for watching! And I'll see you dudes! Не знам как беше. Чакай да видя. Пия тази минута. Мога чувства да правим пропуск на стола. Знам колко съм черпил да ми разстане, само малко трябва да ми да. Love about money. I'm everywhere. I'm everywhere. Ето казах ви, че е това. Да.